Jaké dny ještě? Milence. Milence. Já se nesmím, mám. Nesmíš. Víš, co mám? Добър ден, добра събота, дами и господа. Вие сте с предаването за опера, балет, операта и мюзикъл Каста Дива. Редакторката Красимира Йорданова и екипът в студиото Иван Пепов. Милинце, Пеленце. Олга Камбурова ви желая с приятни минути в програма Хоризонт. Мишленце, мами. Мили, аз усмихнулата ти. Я се засмей, мамо. Хайде да правим гимнастика. Едно, две, едно, две, едно, две. Хайде, Жена, къде да се смеха? Мишленце, мамино. Мишленце, мамино. Я се засмей, мамо. Я се засмей. А, така, браво, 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 браво. Но две, но две, но две. Кога ще ни стана тия чорапи? Хайде, мамо, забей се. Миленце, я се усмихни, Миле, на тата. Хайде, Миле, иди. Хайде, Миле, иди. Give me a smile. Look at me, baby. Я се усмихни на тата, мам. Я му се усмихни. Я му се усмихни. My darling. Браво. Thank you. Хайде, мама, направиш гимнастика. Хайде, гимнастика. Едно, две. Едно, две. Ще четем ли?
Минен ден. Аз не дим главата. Ай. Не съм. Минен ден, мамино. Мишлен ден, мамико. Не е проблем към камерата? Не, моля ти се. Проблем към камерата. Мирена. Гледай мама там. Виж, виж, тука, тука. Милен се. Миле. Тука мама. Хайде. Миле. Къде е тати? Къде е тати? Здравей. Здравей. Дай му целувка. Още повече, че ние като българи, особено сме задължени на педагога и човека в началото. Миле. Създал един... Виж, се мога да се смети. Я се смети. Няма се усмети. Една сърча да се посвещава на педагогическа дейност, работа по съзнанието на раждането на младите дети. През 1942 Борис Христов е изграден в Куприн, там го прослушват най-големите в началото. Живи, Пачиле, Делуга, последният го насочва към сърчали. Така ли казвам, сначали плана подготовката и подготовката на нашия бъдещ за него. Тримам. Още повече, че собствено му си не причина от бъдеща. Има и сини, такива. И тези сърчали дамо, които са безплатни, по толкова вярно на талант на човека. Баба, я го взема, бе. Дори само бъдеща за ученица. Айди, бе, не бъдохотен, че дадо. Но много насам. Тук, бъбче, а? Дали много насам? Аз ще се гледам гостя. Кой не снима, бъбче? Тати? А? Тати ли? Мамо, детето ще има филм. Да, ще има специална касета на Мила Добринова. Много си пък специална. Да, с касета, детето. Я че е на татко ти касетата къде? Дето е твоята, дето и на майка ти кажа. И на майка ти. Къде ти на майка ти? На Раковците. Ой, бабулечката тя. Какво ти е? Аз се засмина. Какво правя тя? Нима момиченцето. Тя хубава момиченци. Момиченци. И аз се засмина.